Исейн. Айде, ама еба майката, карам по тука и докъде стигна. Отивам към Нарния. Ти шибан Гандалф на кон такъв! От кога? Не, те са го бъвкали тоя. Ей! Спейса ми не работи, защо ми не работи спейса? Как му убива толкова глупово, бе, човек? Как му убива шибания дупа? Деба е тъпият най-деба. Как му убива толкова глупаво? Това е малумно. Това беше мъж. Защо? Кой мъж ляга така до друг мъж на легло в ъгълчето в така? Мисля, че това е жена. Майната му се пак е смаши. Добре. Who first is gay? Тая игра е много лесна за мен. Хайде да играм нещо друго. Кин, какво се правиш като симфа Шинобу от Моногатари сериите? Братле, виждал ли си Шинобу? Как можеш да не симфаш за Шинобу? Виждал ли си Шинобу? Чакай малко. Моногатари Шинобу. Децата са ми слабото място. Сега като го спомена, не съм бил чеки въобще последно време. Това не го казах аз! Аз бих чеки преди стрим. Това го каза Денджи! Найс! Йо! И Тадори кога ще каже нещо такова? Кажете ми. Или Годжо. Аз не ходя на море, не ходя на плаж, защото мразя да имам пясък в задника. Те очакват да си бърша газа с пясък и йо. Трябва да се промениш билда, няма да се променя билда. Той билд си го харесвам. Абе, майка ти шеба! Ръсник. Меча, братле, вади меча. Как се вади меча? Братле, вади меча! Но е тясно тук, не ми харесва. Не е честно, тук е тясно! Аз се забивам шибаните стени! Представяте ли си? Вие сте навънка с вие и още двама-трима приятели. И един от вашите приятели в дъжда пада на земята, почва да крещи, да реве. Всичко е по вина на хуя ми. Аз не мога да спра да мисля с хуя ми. Крещи, вика, буска. Какво правиш в такава ситуация? Как реагираш на това? Братле, всичко е наред. В смисъл, те я знам, спри да мислиш хуя си. Не знам, удари си 10 чеки, нещо. Как реагираш в такава ситуация? Не детската версия, чил. Не говоря за детската версия, имам предвид нейната кралица вампир форма. Педо, майната ви на всичките. Незико в демонската форма, виждал ли си я? Разбираемо. Не ми пука на колко е години. Ако изглежда така, аз се чувствам оправдан. По-добре се погрижа за моят сексуални нужди първо. За научни причини. Не! За научни причини. Не, братлето е изследовател, човек. Братлето е изследовател! Денджи е изследовател, братле. Ракийката. Какъв беше този шум? Това да не е... Омаги, Аня-чан. Децата са ми слабото място. Не! Не си грабнах Аня току-що.
Не си грабна Хания за вкъщи. Не, това не е Кенън. Това не е Кенън. Никога не бих. Кинг Доно, ай на курви в понеделник. Ти си 9-тия човек, който ме пита това. 9-тия. И не говоря за чата. От чата са ме питали 3-4 човека и извън чата са ме питали още много хора. Приятели, баща ми, други хора, абе да. Баща ми е надъхвал много да ходим на курва, човек. Вика, ма не кажа и на майка ти. Аз черпя, вика. What the fuck? Вика ми, аз черпя. Буквално бяхме на море. И майка им беше влязла да се къпи и ние двамата бяхме на плач и той ми вика, искаш да ходим на курви. Аз такъв. Какво? Аз черпя, ма не казвай на майка ти. Аз съм такъв, май тапиш се? Не, тая вечер няма кажеш на майка ти, отиваме в 1 часа и... Беше много навит нещо, не знам какво имаше, беше много навит баща ми. Това е толкова тъпо. Какво правиш? Найс! Найс! Not nice. Не. Fuck! На два удара ме убива! Какво? Направим задно салто, прекътвам за Рокли! Какво се случва? Не го виждам! Ей, пумпъл! Окей. Повече няма се хилвам. Басвам майката. Говоря за детската версия. Имам предвид нейната кралица вампир форма. Педо, майната ви на всичките. Виждал ли си Шинобу? Не детската версия. Не детската версия. Чил. Тя да ви покажа шкафа. Аз съм забил толкова много ножове в шкафа, че е паднал в шкафа. Тя да ви покажа шкафа. Не е точно шкафа, по-точно вратата на шкафа. Чайте. Сигурно се виждат тия от забиването на ножове. Сигурно виждате тия дупчета, тия кратърчета от ножовете. Тия дръзки котешки. Сигурно ги виждате. Добре. Предполагам се виждат добре. Не. Братле. Я бягай от тук. Бягай от тук. Какво? Бягай от тук, човек. Не. Не, братле. Misato, what? Yes. I'm putting her here. I'll put her here. Next, Anya. Аз не харесвам да S. В момента реагирам на това как аз реагирам на компилация, на която съм реагирал на TikTok. Братле! Какъв е този луп? Реагирам на компилация, в която аз реагирам на TikTok. What? Още не ми го побира главата това. Здравейте, момчета, много поздрави от мен. Вели и от тези двете. Найс. Какво?
Не! Това не е хвана! Това не е хвана! Джуцу Кайсен, в момента вероятно новият чаптър на Джуцу Кайсен е бил някаква инсейн битка, братле, някакъв плот твист, нещо е станало, или някакъв нов герой е скочил на главния злодей да се бие срещу него. Някакви такива работи, братле. Междувременно в Chainsaw Man. Да, свършвам, братле. Инсейн. Holy shit. Защо проклетия гълъб ме гони? Това е купол. Нещастник. 1500, само 1000. Уния птици ми дават 1500, еволюирали, къпо глъб ми дават толкова. Как така само? Окей, братле. Това просто... И ми бие демидж. Аз какво да направя? Кога загуби действителността? Не помня. Бях много малък. Оп, вече. Моля! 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 В HBO Max има първите 3 епизода с BG Subs. Купувам HBO Max веднага. Вече утре, ще го гледам, ще го гледам. До вечера ще имам работа, да. Стига си бил чекина на разслоени маски и си намери и ти ска жена става на 20 и кусури и още живее с вашите не си. Кой ми го написа това? Трябва да го модна. Братлето говори само истини. Ти ли чувстваш малко е така, окей, ма не се натра, обичкам те и аз.